Ще дойдете да видите как правим кафе на Джезвели. Първо. Или на... на... кафеварка. Гъски щяхме да ловим. Само че гъските, мисля, че ще изчакат малко. Котката гледа поядосана и от камера режисера. Ти си готов ли? Мясо се бухся. 4 гъски ще вземем днес. Ако не ни издат преди това, само трябва да взема кашона. Кашона трябва да взема. Има ли кашон тук? Да. Успя ли да хванеш някой? Трябва да взема кашон. Ти само се взема. Ти за пръв, къде не мога да взема. Разпочатвах им днеска питки. Пича им разпечатвах, забравял съм видицата отвънка. Да, штракна му е тук една, в която аз не слагам було. Давай кисонче, ари! Колко ще вземете? Или всичките? 4 за днес. Или 5 най-много. Единия мъжки с три женски. Тук е кашона вече. Жеко, бай ги взема. Чакай. Това не е ли мъжкия? Май мъжкия. Оу! Бялата ще я вземем ли ние? Айде да вземем и белия. Кажи на майстор вързач. Сега тук един мъжки ли имаме? Кой да ти каже? Тук може да изглежда, фащам което наред. Утре една взема и други, защото... Айде белия тогава. Ако може ли? Можеш ли да хванеш белия? Четири, ама къде е твоя кашон?
Искаш ли пет? Не искам пет. Не. Защо не? Защото няма място в кошона. Има място. За четири няма да има. Нека вземем пет. Нека да тромпетират на гената. Пък на баща ти тук малко да се почине. Колко ах? Четири. Тя се едната е завършена отдолу. Четири. Да, четири. Тук са пет. Айде още един да ти дам. Един по-малък. По-малък. Можеш ли? Айде, вкарвай. Изкарвай ги, изкарвай кошон. Нямам как да го вдигна. Семейство. О, на мама лебеда. Ти не си ли приготвил друг кашон? Да. Още един кашон не си ли приготвил? Не. Не е да са в два кашона. Няма друг. Кал. Чиста кал. А послал ли си нещо отдолу? Не. Нищо не е послал. Нищо, къде е стрелял на сватба? Найлон. Поне някакъв найлон жел. Къде двамата да ги носим, бе? И ти нямаш нищо отдолу, бе. Не пуши го сега. Кажи на пуши го да ги носим. Взема ключовете. Найлан, какво ще поселите? Има място. А, може и да дадеш, да. От вътрешна страна. Що не сложи седалката да легне? Втората. Защото не мога да оправи това. Кое не можеш да оправиш? Аз ли да ти показвам? Ами някой, който знае как се... Дръж, и така само. Добре. Оправихме се. И без помощ. Без чужда намеса.
дай да са легнали, или те. Няма ли да се задушат те? Няма, айде по-бързо вече. По-добре ги отворете отгоре. Айде. Всичко отворете отгоре. Добре, няма какво хари. Да, да влиза въздух. Уху. Благодаря. Айде. Майстор си, Гаскар. Аз отивам до туалетна. Ще се видим отново. Отново ще караме и другите гъски. Този път с по-голям кашон. Този път айде ти да ги хванеш и да ги вържиш. Ти не искаш да ги хванеш и да не, ги вържиш? Не, аз държа камерата. Отивам да взема. Другите гъски са в колата вече. Вместо да седите и да се офлянквате, отидете, моля ви се, в гаража. Вземете найлон, постелете. Мислете, бъдете предвидлив. Вършете работа, не само да се офлянквате и да се въртите като пумпа. Той ги взелте и там. Да, не там. Не там. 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 Давай ми ги.
Те ще излязат отдолу, внимавайте. Казах ли, че ще излязат? Казах ми! Как ще ги слон? Служи го легнал или? Служи го легнал и да гледа насам кашона и ще ги вкараме така ля. Легнал кушона. Легнал кушона. А, легнал. Ей така, да. И сега ще ги вкараме една по една. Искаш и гъски, имаш гъски. Хайде, бягай, че се отмога за душата. Чао, гледайте другият ни влог с този господин, който е майстор пчелар. Той обяснява всичко за пчелите. Ще направим влог номер 2, втора част за пчелите, за да може да ви обясни в подробности и останалите подробности за пчели, как се отглеждат, нали така? Някой ден, ние се ги отървах. Да. О, ти се грижиш за тях тази сутрин, ле? Да, да, да. Еми да, изпуснахме. Добре, пак ще дойдем. Чао за сега, довиждане, кажи довиждане и абонирайте се. Изморя съм днес, ако ми не чистях, пчели оправях, гъски давам. Кажи абонирайте се и ни гледайте пак. Айде гледайте нам пак, нещо по-интересно. Чао!